Така, много-много важна новина имаме тук. След одобрението на Европейската комисия, Бернската конвенция и разрешението от Министерството на околната среда и водите, вече стартират геоложките поручвания, необходими за изработване на техническия проект за изграждане на лявото плотно на автомагистрала Струма от Кулата към София и обходния път на Кресна, съобщава Еконовини. Одобреното трасе по така наречения източен вариант G1050, който минава високо по западните склонове на пиринг поради натиска от зелените неправителствени организации. G1050 означава, че магистралата ще е с широчина 10,50 метра, две платна за движение по 3,5 метра и две направляващи ивици. На много места, където има изкачвания, движението ще е в три активни ленти. С цел подобряване на безопасността, предотвратяване на пътни инциденти и задръствания, проектът на автомагистрала Струма от Кресна към София предвижда и допълнителни аварийни площадки за спиране. Те са разположени от дясната страна на пътя по дължината на трасето през 500 метра. Площадките са, са съобразени с местоположението на тунелите и виадуктите. Същите параметри на трасето има и известната гръцка магистрала Егнатия Одос, която свързва Александрополис и Гуменица на Юнинско море. Тази магистрала, Александрополис и Гуменица, е отвратителна за каране. И е много бавно за каране. Тя е с ужасяващи за но да, тя минава през планината на Аз това не ти ли го бях писал преди време? Да, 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 точно това казах Кракс. Точно това казах, че Кракса ми го изпрати и го изигнорирах че, че крак съм и го изпрати и го забравих. Така че сега му обръщаме внимание, защото някой попита за, за Струма. Същинското строителство се очаква да започне през пролета на следващата година, след одобрението на техническия проект. Трасето на автомагистрала Струма по този източен вариант, който минава по западните склонове на Пири, е на изключително сложно техническо съоръжение. Това се дължи на тежките екологични изисквания, които съпътстваха проекта. Оценката за въздействие върху околната среда която е валидна от май 2018 година, изисква за обикаляне и преместване на многобройни местообитания на защитени растителни и животински видове. Това предопределя и строителството на голям брой тунели и виадукти. Заради строгите екологични изисквания се предвижда изграждането на 18 виадукта, 5 тунела, 3 надлеза, 3 подлеза и 80 съоръжения за животни. За да се осигури лесна транспортна достъпност до населените места в района, за арафтарите и имотите на местните хора ще се изградят и 3 пътни възела! Е, брат, те тия пътни възли ще бъдат през 3 километра. Колко е пътя там? 15 км през 5 км ще. За защита на интересите на жителите на Кресна е предвидено по обходния път на града да се изградят 3 моста, 2 тунела, 1 виадукт, 3 селско-стопански подле за 15 съоръжения за животни. Община Кресна предвижда пътен възел Кресна на площ около 25 декара. Изграждането на паркинг с търговска зона, заведение и хранене и пазар за селско-стопанска продукция. Очаква се, ако отново няма опити за саботаж на проекта от зелените НПО-та, лявото платно на автомагистрала Струма към кулата да бъде готово 2028 година. Браво! Я да видим какво ми праща кракса. Това трябва да е пътя, който ще минава. Ето го да. Така, лот 3.2 Крупник Кресна, 23,6 км, разделен на два участника. Участъка 3.2.1 от км 375-860 м до 1, 389, 100 м, 13, км 389-100 м, 13,2 км. Съоръжение, пътен възел Полето, пътен възел Мечко, пътен възел Стара Кресна, тунел Симитли 200 м, тунел Ракитина 1135 метра тунел Стара Кресна, 1052 метра. 10 броя виадуки, 3 броя надлези и подлези. Индикативна стойност на обществената поръчка за проектиране 444 милиона 796 305 лева без ДДС. Лот 2, 389 км 100 м до 399 км 500 м, 10 км входен път, на крес на 5,5 км, т.е. 23-30 км. Тунел Тисата, 181 метра, тунел Света неделя 1,3 км, тунел Крест на 1,458 метра, тунел Крест на 2,230 м. 11 броя виадук 9 броя надлези и подлези. Индикативна стойност на обществената поръчка за проектиране и строителство 430 милиона 525 209 лева без ДДС, т.е. с ДДС Отиваме над милиард. Точно 1 милиард лева. Милиард и ,100, 100 милиона лева някъде. 500 милиона за 23 км нещо ново ми се виждат. Братле, даже е малко. Даже е малко. А ако, тря ако трябва да сме честни, това е напълно, напълно окей okay цена за, за изграждането на този участък от магистралата. 500 милиона евро ми се вижда добре за толкова тунели и ведукти, А Той проекта ще се ускъпи. Проекта със сигурност ще се ускъпи. Но имайте предвид, че тази магистрала е много важна. Много важна. Така. Гледайте сега, къде са тунелите. Новото строителство е следното. Едното платно на магистралата по посока Гърция е стария път, старото кресенско дефиле. Предполагам, че позволената скорост тук ще бъде 80 км в час на В целия този участък, но ще бъде две ленти. И ще бъде еднопосочно, което е хубаво. Вместо да продължава тук, както продължаваше преди, се изгражда ново трасе, което заобикаля Кресна. И се включва в магистралата, която вече е готова на юг към Гърция. Пътя към София няма да минава по това трасе. Ще, ще се изгради изцяло ново еднопосочно трасе. Което ще минава по западните склонове на планина Пирин. Това трасе, ето тук е много сложно трасе, защото естествено минава през планината. Трябва да се направят много, много тунели, много виадукти, за да се отговори на изискванията за не е по-важно от Хемос или Черно море по принцип. Смяташ ли? Аз смятам, че е по-важно от Черно море. Защото малко или много има използваеми проходи през Стара планина. За гръцките таверни или за българската економика. Не, не е по-важно, защото изнася капитали. Фе арена в между другото. Тук, тук има една интересна гледна точка, това, че ние в момента сме значително по-богати от гърците и наистина изнася капитали. Едно време не беше така, едно време беше обратното. Едно време гърците идваха в България, сега българите ходят в Гърция. Крак се е прав, да. Крак се е прав както винаги. Вие мислите море, аз мисля за развитие на економиката. Прав си, да. Защо спря да коментираш инфраструктурните проекти в София? Защото не съм в София, не ги виждам. За България нашите магистрали са по-важни. Да, съгласен съм. Хемос... Никой не оспорва. Хемос е най-важната магистрала, която трябва да се направи. Пътън възел си митли. И от тук вече магистралата е готова. Да, тук как, се, как се завива. Гледайте ги тия завои, за да може да слезе от планината. Един, два, три, четири, 5-6 тунела общо. Ти май не си пътувал скоро между Варна и Бургас. Лятото е пълен леш, 130 км съм ги правил 4 часа. Колко боко, виж сега. Аз а... винаги избирам да пътувам във време, в което няма трафик. Винаги, когато пътувам, няма трафик. Никога не ми се налага да пътувам тогава, когато знам, че е голям трафик. Не бяха ли 8 тунелите ми? Аз виждам 1, 2, 3, 4, 5, 7, 7 виждам. Ако се пътува в момент, в който всеки тръгва на почивка, е нормално. Да, един в джоба. Един тонел в джоба. Пресимитли как ще се мине. А, без проблем. Ще го направят, няма страшно. То даже тук има едно тонел. Иначе те къщите, в, в тази част на Симитли къщите всичките са по пътя. Мисля, че няма зад пътя къщи на Я да видим на картата как изглежда. А, ето тук ще мине магистралата. През полето, да. Ето този, този участък тук е за, за магистралата. Магистралата трябва да мине горе-долу така. Ето тук. Покрай реката. Да, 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 е тук където няма къщи. Но да, магистралата ще мина през Симитли. Няма как. Интересна работа. И ще си се включва, нали, е, ето тук в, в магистралата след ЖП е Прелеза. Тя, тя, си е готова тук и двете потна. Чакай малко, да? А, това са съвсем нови снимки. Това са съвсем нови снимки. Това е с ново, нова талента. Това са съвсем нови снимки. Апдейтнали се си? Но да, изглежда, ето тук ще минава магистралата. През, през, през това. Само, че тук няма да има пътен възел, вижте. А, не, ще има пътен възел си митли. Да, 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 да. Ще има пътен възел си митли. Тоест, тук директно, директно, от а, пътя за Банско ще, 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 се качва ще така на, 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 на магистралата. Опай, така. Ще има качванка. Тоест, този пътен възел трябва да бъде някъде тук. Да, тук е... Абе, не, въобще не е съвсем равно тук, ти вот ли си? Иначе тук денивелацията е сериозна, къде ще минава магистралата. А, ай, тук горе-долу по-равното ще минава. Ще слиза тук. Интересен интересен е този проект. Определено от инженерна гледна точка е много интересен.